Стефка Костадинова. Синоним на успех, слава и на рекорд. За това име стоят олимпийска, световни и европейски титли и едни 209 см, които никоя друга жена на планетата не е успявала да скочи. Този път на победите започва в Пловдив. А талантът и скока на височина няма търпение да се покаже на целия свят. Тогава имаше много добри специалисти, много добри треньори. Те видяха в мене човека наистина, който може да скача много високо. Аз бях и слабичка, висока, така че точно нормите на една високоскачачка. Когато станах 6-ти клас, аз бях висока 1,66. И тогава скочих 1,66 на високо и ми казаха, че това е световен рекорд за малки. Така че може би от тогава нещо съм проявила любов, проявила съм, хората, специалистите са видели в мене таланта на висок скок. И така започнах в 7-ми клас, станах майстор на спорта, 1,75. И така започна моята спортна кариера. Това начало ще й отреди място в залата на славата на световната атлетика години по-късно. За да стигне до там, Стефка Костадинова ще премине като буря през най-големите предизвикателства в своя живот. Пред препълнени с хора стадиони, които се възхищават на нейната грация и атлетизъм. Знаете каква е традицията българската? Имаме страхотни жени, които са написали началото на високия скок. Като титли говорят това, започваме от Данчето Благоева, Люси Андонова, после аз. Отделно имаме много жени, 4-5 жени, които скачаха над 2 метра. За да станат това, което станах аз, между другото, това не е само моя заслуга, аз не мога сама да стана. Това е заслугата на спортното училище моето, Васил Левски, това е на моите треньори, това е на моята конкуренция в България, която така ме построи, така ме нахъса, така ме направи сигурна в себе си, че навънка, когато излизах, аз нямах притеснение от никой. И успехите не закъсняват. За първи път преодолява границата от 2 метра на 25 август 1984 в София. А първите големи отличия идват през зимата на следващата година. 1985, 19 януари, Париж. Световна титла в зала. След по-малко от 2 месеца идва и европейската, също на закрито, в Атина. През годините, когато натрупаш опит и когато вече си повярваш и виждаш, че можеш и можеш и можеш, то се почва. Европейско, световна олимпиада и ти придобиваш една такава голяма рутина, една вяра в себе си. Треньорите около тебе, щаба около тебе те пази от всичко. Ти си като цвете в саксия, те се занимават с всичко. Ти мислиш само за спорт и за висок скок. Медалите следват един след друг. Така идва 30 август 1987. Когато Тамара Бикова, няма да забравя, скочи, направи нов стоен рекорд 2.03. Аз стоях вкъщи и взех един картон, бял картон и написах 2.04. Когато скочи 2.04, аз написах 2.05 и си казах: Боже мой, те с какво са повече от мене? С нищо не са повече от мене. И това почна да ми влиза вече в главата. Видях, че мога. Успехите ме следваха навсякъде. То на такива големи форуми човек не отива да прави стоени рекорди. Ти отиваш да ставаш първи. И много рядко се получава и първо място, и световен рекорд. Така че аз съм една от малкото щастливки. Щастлива съм, че успях на световното първенство да грабна и да покоря световния рекорд. Рим, Олимпийския стадион, Стефка Костадинова, скача от втори опит, 2.09, стадиона гърми. Тогава, може би това е един от най-емоционалните моменти. Тогава скочих 2.04 от трети опит. То нямаше летва. С такъв аванс, не знам, аз такъв скок съм нямала. На 2.06 знаех, че трябва да скоча, за да поведа. Трудна работа. Рускинята много добре скача. Слава Богу, скочих го от втори опит и вече оттам като тръгна. И 2.09, може би 2.09 скока ми беше, двата скока, 2.04 и 2.09. Ми бяха скоковите в живота, когато за първи път и може би единствен път
Аз изключих всичко около себе си, стадион, хора, хиляди, пускат се стартове, чуват се пистолети, публиката вика, пляска. Тогава аз изключих всичко това и останах само аз и летвата. И Господ си не е работата. Взех, че го скочих. Този рекорд изпраща Стефка Костадинова като фаворит за олимпийската титла в Сеул през 1988. Но съдбата й отрежда второто място. В една спираща дъха битка с американката Луис Ритер, двете не успяват да преодолят 203 см след три опита, а до момента са успявали от първия на всяка височина. Следва надскачане на 2 метра и 3 см. Ритер успява, а българката не. Всички бяха сигурни в мене. Всички знаеха, че аз ще стана олимпийска шампионка, но това пък тези две загуби, защото за мен е второ място, не е второ, не е моето. Аз тогава си казах или злато, или нищо. Но може би тогава, че станах втора на Олимпиадата в Сеул, ме задържа в спорта. Защото аз имах всички титли. Аз имах всичко. Само нямах олимпийско злато. 4 години по-късно, в Барселона, контузия я спира да се бори за медал. Остава четвърта. За да дойде Атланта 1996-та. Олимпийската си титла печели в най-оспорваното състезание в историята на скока на височина. 9 атлетки преминават 1.96, 5.1.99. Бронзът на Инга Бабакова идва с 2 метра и 1 см, а сребърната Ники Бакояни успява да преодолее 33 см над собствения си ръст. Стефка Костадинова обаче знае за какво скача и го постига с олимпийски рекорд от 205 см. Стефке, 2 метра и 5 сантиметра, олимпийско злато за Стефка Костадинова. Браво, Стефке, благодарим ти. Страшно състезание и как това момиче най-сетне стигна до единствената титла, която липсваше в богатата й кариера. То като сън мина всичко, то, как да ви кажа, то ти си в един филм, ти си в една лента, в един балон ти само знаеш, ставаш, отиваш, закусваш малко тренировка, идва ти финала, концентрираш се, с никой не съм говорила, гледах да се събирам със себе си. Тогава аз не знаех, се беше случило нещастие в България, беше загинал мой колега, катастрофа, Георги Дъков, европейски шампион на високоскок, тогава моя баща е бил с колата с него и той беше пострадал, но не загинал. И тогава вие, искам да ти благодаря на вас, журналистите. Вие успяхте да ме запазите и да ме съхраните, аз да не науча тази информация, защото, вярвай ми, ако бях я научила, нямаше да бъде същото. Дойде финала, започна състезанието, аз се усещах, че съм много добре. Всичко вървеше брилянтно. Когато 2.03 скочих аз и Ники Бакояни, аз пък вярвах, че съм първа. Ако че на 2.05 направих първи фал, на втория скочих. Много ми исках, аз тогава и казах на Ники Бакояни, искаше ми се ти да скочиш 2.05, защото аз вече като скочих 2.05, тя отпадна, аз се успокоих и знаех, че съм олимпийска шампионка. Може би, ако тя беше готова и беше скочила 2.05, как ми се искаш тогава, аз щях да направя световен рекорд. Аз бях готова за световен рекорд. За 2.10 щях да го скоча на 100%. Щях да бъде по-красиво. Олимпийска шампионка с нов стой рекорд, примерно. Заслужавах си го това. Цената на тази сълза е много голяма, защото наистина, когато се качиш на върха, разбираш, че си сторил нещо много голямо за страната си, за себе си. Може би тогава си благодарих само на себе си, лично на себе си, защото винаги съм оценила нещата, които се правят за мене, от държавата, треньорите, федерацията ми. Тогава се отдъхнах и така. И си казах, абе, момичето си номер едно. Стефка Костадинова преодолява гросмайсторската норма от 2 метра 197 пъти, а общата дължина на прескочените летви е над 3 км.
До олимпийската титла в Атланта ще намерим 7 златни медала от световни първенства, като 5 са на закрито и 5 първи места на еврошампионати. 4 от тях в зала. Равносметката през тази моя дълга спортна кариера, вярвайте ми, той нямало само хубави моменти. То си имаше лоши моменти, имаше си контузия, имаше си гипс по едно време. Даже помня, когато бях гипсирана 90-та година, бях чупила мета тарзална частичка тук долу на стъпалото от скачане. Помня, че отидах в Пловдив, аз бях с гипс тогава. И моят клуб АФД Тракия ми включиха светлините на стадиона. И аз си сложих една летвичка, бях с гипс още. Има няма един 40 мисъл, че беше. И скочих. Не, първо бутнах всъщност. Бутнах е, защото гипса пречи. После вече как точно го направих, не знам. Викам, бе, щом с гипс качам и 40, значи живота е прелен. После махнах гипса, доста дълга така рехабилитация. В началото не се получаваше, така. Но аз съм много борбена, аз съм много амбициозна, много силна жена. И се получи. И станах олимпийска шампионка. Даже скачах тогава с тази пластината, която беше ми сложена 90-та година в Сарбрукен от доктор Хес. Последното и голямо състезание през 1997 година, а вече близо 20 години е начало на Българския олимпийски комитет. България печели медали, България има своите шампиони, България има своите велики българи, България се радва, че чува химна, нашия флаг се вее на върха, нашите спортисти са най-ярките посланици по света на българщината. Така че там мястото на България. Горе, горе на Олимп. We'll be right back.